Вижте сега. Чакай. Аз съм приготвила благодарствени. Такова нещо да бе виждал до сега. Ами, академични хора, изненадваме с всичко. Да. Да, за всичките има. Здравейте, за нашата медия ще дадете ли интервю? Вие станахте човек-звезда, който отидахте при министър-председателя, бившия и депутат настоящ Бойко Борисов с този куфър. Какво искахте да кажете на премиерът Бойко Борисов? И защо решихте с този куфър? При господин Борисов отидохме с една синя академична чанта, пълна с благодарствени грамоти и една икона. Тези грамоти бяха по повод подкрепата на нашите искания за увеличение на стипендии, на студенти, на докторанти, на заплатите на асистентите, на академичния състав и заплатите на служителите в държавните висши училища. Какво той ви каза? Той първо попита, нали, как проследяваме процесите. Ние казахме, че през едни задълбочени анализи. Попита дали има нещо, което да е дал като обещание и да не е спазил. Казахме, че до момента не сме разочаровани, напротив, благодарни сме. Предстои следващата ни благодарствена среща с следващия, втория подписал споразумението. Това са хората от ДПС Ново начало, господин Пеевски и неговия екип. Той ще ви приеме ли в кабинета, господин Пеевски? Дали сме заявка, очакваме. Те ще кажат, следващата ни среща там с куфър ли ще бъдете отново? Там ще бъдем с една по-малка чанта, защото имаме 2 грамоти, всъщност 3 грамоти и една икона. Също третата ни среща по план е с политическа партия Възраждане. Ето това ще ви питам, дали има други политически сили, които се грижат? Всичките, да. Там ще наградиме господин Папов и господин Проданов. Много ни помогнаха също. С какво, ако може да кажете? По същия начин, с подкрепа за промяна в бюджета и за осигуряване на тези средства. Те също подписаха споразумение с нас за осигуряване на тези пари. Следващата среща сме планирали да бъде с БСП, с Има такъв народ. Това са партиите, които ни помогнаха. 5 политически партии стабилно застанали за висшето образование като приоритет за държавата. В това ни увери господин Борисов, че и през тази година образованието, науката, здравеопазването и военните, въобще милитари дейностите, които се предвиждат, ще бъдат приоритет в бюджета.